Футболен клуб Кюстендил надигра Банско и отново се върна на победният път в първенството на Югозападната трета лига. На стадион Осогово кюстендилци стигнаха до успех с 2 на 0 и прибавиха нови 3 точки към своя актив. Точни за победата бяха централният нападател Александър Александров, който в 23-та минута вкара отблизо след асистенция на Адриан Бачовски, и капитанът Ивало Иванов в 53-та минута, който се разписа след заучено положение при изпълнение на ъглов удар. На два пъти игредите спасиха гостите от по-голяма загуба след удари отново на Александър Александров и Боян Стойнев. Футболистите на Банско също имаха своите моменти, но чисти положения пред вратата на Хуго Гомеро пропуснаха Христо Спасов и Лион Йорданов. И доста тежък двубой. Отбора на Банско е с доста класни футболисти. Футболисти, които са минали през професионалния футбол. Очаквахме го този тежък двубой. Хубавото е, че спечелихме, диктувахме нещата на терена. Създадохме много хубави атаки. И хубавото, най-хубавото е, че се поздравихме с така желания успех. Близо 500 фенове изгледаха матча на стадион Осогово. В следващият кръг кюстендилци гостуват на Марек в дербито на Югозападна България. От ръководството на футболен клуб Кюстендил призоваха привържениците на отбора да подкрепят своите любимци на стадион Бончук в Дупница. Предстои дерби с Марек в Дупница. Наясно ли са футболистите за какъв матч става въпрос и ще бъдат ли на 100%? Мисля, че са наясно, защото вече съм залепил долу програмата за другата седмица, какво ни предстои. И там много добре с едни големи букви пише дерби. И крайно време вече да разберат хората, че ще има дерби между Кюстендил и Марек отново. Защото повечето футболисти на Марек са от Дупница, нашите 80% са от Кюстендил, така че мисля, че отново ще се възвърне това голямо дерби. От тук, от камерата, приканвам и хората от Кюстендил да дойдат да подкрепят отбора в Дупница. Победата върна кюстендилци в топ 3 на Югозападната трета лига. Футболен клуб Кюстендил заема трето място с актив от 16 точки, след отборите на Миньор Перник и Вихре Сандански, които имат съответно по 22 и 19 точки. В останалите срещи от 8-ят кръг се получиха следните резултати. Сливнишки Герой, Рилски Спортист 4 на 0, Миньор Перник, Марек Дупница 7 на 1, Оборище Панагюрище, Вихрен Сандански 0 на 1, Септември Симитличев, Дар Етрополе 1 на 0, Беласица Петрич, Перун Кресна също 1 на 0, Балкан Ботевград, Пирин Разлог 1 на 1 и Надежда Доброславци, Спортист Своге 2 на 4.